Здравейте, приятели! Днес ще говорим за горските пожари. Защо се появяват, как можем да ги предотвратим и как да реагираме, ако видим пожар в гората. Ще си споделяме знания и ще отговаряме на въпроси. Да, ще бъде интересно. Защо горите са важни и за природата, и за всички нас? Защо се случва всички пожари? Горските пожари стават по различни причини. Понякога природата сама ги причинява. Например, при гръмотевична буря, когато има силен гръм. Но най-често пожарите се причиняват от хора. Например, ако някой забрави да изгаси огън или ако запалят огън в гората без разрешение. Тоест, човешките грешки са най-честата причина. Затова е много важно внимателни с огъня. А опасни ли са пожарите? Много е опасно. Горските пожари може да унищожат дървета, животни и местообитания. Пожарът може да се разпространи много бързо и да повреди цялата гора. Затова е важно да внимаваме и да помагаме да ги предотвратяваме. Много важно е да знаем какво да правим, като видим пожар. Например, на възрастни или да се обадим в пожарната на телефон на 112. Как мога да помогна, като видя пожар? Ако видите пожар, първо трябва да се обадите на пожарната служба номер 112 в нашата страна. Не трябва да се опитвате да гасите голям пожар сами, защото може да бъде опасно. Важно е да предупредите възрастни и да останете на безопасно място. И ако сте близо до гора, може да помогнете, като не палите огън и казвате на всички да внимават. Могат ли горските пожари при хубаво време? Да, понякога горските пожари се случват и при хубаво време. Ако някой е запалил огън или има искра, която пламва. Затова е важно винаги да бъдем внимателни. Много пожарите да са опасни за хората. Могат. Ако пожарът е голям, той може да изгори дървета и да пренесе огъня към къщите. Затова е важно да предупреждаваме и да не се опитваме сами да гасим големи пожари. Каква е най-добрата защита за гората? Най-добре е хората да не палят огън в гората и да не оставят запалени цигари или запалени предмети. Освен това, трябва да съобщаваме за всеки пожар. Веднага. Може ли в гората да има вода, като има пожар? Да, имаме природни водоеми като езера и реки, които помагат да се гаси пожарът. Пожарната използва тази вода, за да гаси огъня. Какво става много дни? Ако пожарът гори много дни, той може да унищожи много дървета и животни. Затова е важно да се загаси колкото може по-бързо. Могат ли животните да пострадат на пожар? Да, много животни могат да пострадат или да напуснат местообитанията си, когато има пожар. Затова е важно да гасим пожарите бързо, за да защитим всички животни в гората. Има ли начин да предотвратим пожари в гората? Да, можем да предотвратим пожарите, като не палим огън без разрешение, не изхвърляме запалки или клечки кибрид и като казваме на всички да бъдат внимателни с огъня. Да запомним, пожарите в гората могат да бъдат много опасни. Всички сме внимателни и помагаме да ги повратим. Благодарим ви, че ни слушахте. Надяваме се, че научихте нещо полезно. Ако видите пожар, казвайте на възрастни и на пожарната.